2026 година започва просто невероятно. Казах си, че тази година ще се постарая да влизам в лайв сесии всеки ден, за да покажа на хората как анализирам аз пазара, как решавам да вляза в дадена сделка и емоциите и психологията, които преживявам по време на сделката, независимо дали тя ще удари стоп лос или take profit. И съм изключително щастлив, защото всеки ден над 400 човека влизат в лайв сесиите и виждат всичко с очите си нагледно, стъпка по стъпка. Как анализирам, как влизам в сделки и профитите, които направихме, които бяха стотици пипове. И вярвам, че тези лайфове наистина носят стойност, защото вие заедно с мен може да преживеете всичко от самото начало до края му. Как влизам в сделката, дали се разколебавам, причината да вляза и всички тези неща, които със сигурност дългосрочно биха ви били от огромна полза. Аз съм лайв всяка сутрин от понеделник до петък, така че ако не си влизал в лайфа, заповядай да видиш сам.